Като навлизам в редовете на българската интелигенция, се заклевам да пазя името на университета, който разкри пред мен света на науката, да защитя достойно професионалната си подготовка, да използвам научните си постижения единствено за добро, за напредък, за хуманизация на света, да съдействам за издигане на човека като висш критерий, за всяка научна и социална дейност, да утвърждавам себе си и в обществото основните принципи на човешкия морал, верен на своя народ, да допринеса с труда си за неговото по-добро бъдеще, да бъда достоен гражданин на Отечеството си. Заклех се. Благодаря ви.